И какво става, хора? Аз съм Кирил Топорец. Днеска, както виждате, играем отново CSGO. И този път клипът ще е дълъг. Защото ще играем компетитив. Да. Видим обаче, кой мах ще спаднем. Мираж или Дъст-2. По-скоро Дъст-2, защото Мираж първо. Както и да, като се падна, пак става. И хора, искам да се извиня за миналия ми клип, предишния ми клип. Просто не знам какво ми става и защо говорех. Колко съм слаб и такива работи. И то се е вярно, да? Както сте видели на клипа. Но да, сега няма повтарям толкова. Да. Сега заради Дъст-2. Окей. Добре, да видим сега какви ще спаднем. Да знаете, хора, не съм загрял още. Защото сега тук ще включи CSGO. И компютъра си най-вече. Абе да. Че изчакайте. Малко бавно ми зарежда. Ма нищо. Добре. Има, полицай, окей. Съжалявам малко за теб в началото на клипа, просто, както казах, да, тук ще се включих CSGO и... Така, и хора, искам да кажа, ще оставя линк в описанието, IP-то на един сървър тук, от CSGO. Той пише там от конзолата, пишете Connect и пишете IP-то. Ще има IP-то за сървъра. Ох! Добре, ще има IP-то. Значи в този сървър искам да кажа, че може да слагаш скинове, каквито искаш. Даже след малко, след компетитива може да влезне. Но не знам, ще видя. Той както и да е. Да. И дам, хубавото е... О, леле. Имам чувство, че са супер добрите. Да. Те са супер добрите. Не са ги буснали, защото съм го отново едно качих. Ама никой не ги е качвал явно до... За два зле. Това естествено няма патрони. Така. Еврика, бац. Убихме ги. Аз странно тук, не знам. Това не знам как станах и така. Сетам. Хоп. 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 Добре. Започваме. Не знам дали ще ги чуете, но аз ти говоря. Hello, guys. Добре. No. Та така, хора. Започваме. Да видим какво ще направим. Първо минаваме. Така се прави професионален Ninja Defuse. Ако се набътва, естествено. Да и гледайте перфектния бъни хоп. Добре, отиваме са ще видим. Искам да видя тек ли има? Не. Значи не видя. О, този има тек, супер. Окей, супер. Победихме. Гайс, еко. No, echo. Okay.
Окей, найс. Хората, мисля, че не казах за сървъра нищо, аз понеже забравям много често и много бързо забравям. Затова ще ви кажа за сървъра пак. Нали, това съм 100% сигурен, че казах. IP-то ще го сложа в описанието. Но сървъра, също казах, че може да слагаш каквито искаш скинове, на ножове, на какво ще. Обаче хубавото е на този сървър също, защото другите сървъри, повечето, които може да слагаш пак скинове, като напишеш, примерно, като си USP, искаш да си сложиш скин на USP-то, и то ти излизат абсолютно всички скинове, което не е много яко. Но в този сървър хубавото на това е, че ако съм примерно аз съм с АВП-то, искам само на АВП-то да си сложа скин. И то ми излиза едно меню, което са само скиновете за АВП. Найс. И така и с ножовете. И ще ви покажа, ще ви напиша там командите. Абе не, аз си без така казах, че може също да влезе. Абе да, много се обърках, така че мърквам. Сега да играем. Сега 3-0. Сме добре. Да не отчасам. Хора тук що казаха, че единия пита откъде сте. Ако не сте чули, да аз казвам само. Единия пита откъде сте. Казайте, че има отгоре, да. One big site. То единия каза, нали, откъде сте. И този руснака каза, от Русия. И той другия, който питаше, вика, ти говориш английски. Защото, в принцип, руснаците не говорят много добре английски. И акцента им е да. Тубито е one meet. Но иначе, ако ги чувате, е супер. Защото да си помислите, че съм някакъв побърканяк. Си говоря сам по време на играта. Сега също точно това правя, да. Защото дали говоря с вас, но... Как го направих това? Ох, майко. Леле. То как викаше? То вика, грин, window. Да, window казва, не. I want. Yeah. Окей. Ще оттрепаме ли някой момче? То се получи добре. Че оттрепахме двамата. Тя стоя лунка. Maybe pit.
Добре, супер. Добре. Тя. Аре, ще сменим пистолета. Това е сега. Никой не чекваше мид. Добре, това е добре. Найс. О, what?